Не трябва ли, ама? Не можеш? Чакай, аз съм толкова добър, гледай ти хора. Чакай, аз съм толкова добър, че препва! О, това ми шеф. О, чуй. Той ни пречи, то в начало не им трябва, майче. Имаш ли това? Имам. Окей, бягай. Да не умреш сега. Няма. Аз направих фаш, бе, аз не мога да умирам. Да, имаш флаш. Аз забравях, бе. Извинявай. Чакай, да изключа видеото. Чао, чао хора, това беше моя профлаш.